Само на няколко километра от Разлог в подножието на Рила се намира село Добърско. Легенда разказва, че то е основано от ослепените войни на цар Самуил, които след битката при Беласица поели към Рилския манастир, за да търсят спасение за душите си. Но по пътя достигнали до лековит извор и точно до него решили да основат селище. Роден съм, израснал съм тук, работен съм в съседни населени места. От 2003 година се бях така избран за кмет тук. Кметувах 3 мандата. Впоследствие 4-5 години бях и екскурзовод в църквата. Местен човек съм си. Казвам се Лили Будина, родена съм и съм израснала в село Добърско. По професия съм химик, работя си по специалността в град Разлог. Избрах да работя в Разлог, тъй като с моя съпруг от 2019 година решихме да останем да живеем в България и най-вече съм щастлива, че избрахме да останем в родното село. Казвам се Мария Браухле, от София съм и тук живея вече 16 години, може би, 16-17 години. Първата причина беше красивата гледка към Пирин и красивата природа. Последствие вече следващите причини бяха спокойствието, което предлага селото и близостта с природата основно. Аз се казвам Волфганг, съм по принцип немец, но от 17 години живея тук вече в Добърско. Де факто 2006 съм премествал от Германия насам до Добърско. Красиви места имате много. Наистина, особено тук в България, са... Не вярвах да не можах да видим за някакви години всичко. След 17 години още не съм видял всичко. Но за мен като чужденец беше много важно да намерим място, къде не чувствам като чужд човек. И от първ поглед си мисли, тук ще бъде такъв място. И до сега много съм доволен. Добърско е най-старото селище в района, разположено на 1070 метра надморска височина. Водопада се намира на около 400 метра от центъра на селото. Височината му е 37 метра. Много туристи, които идват да погледнат черквата, идват до водопада. Това е една забележителност. Има пътека, която вежда до подножието му. Сега сме в процес на изграждането на 10 метров осветен кръст на селото и това ще бъде една от атракциите на селото. Селото, както казахме, е заобиколено от около 9-10 така наречени църквища, където са били махалите. Всяка една от махалите си имало своя оброчище, своя църква. Добърско е прочуто с певческата школа и единствения в страната ни храм Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат. Селото пази живи традициите от миналото и днес е привлекателно място за туристи от целия свят. Село Добърско в момента има два храма, които са функциониращи, в тях могат да се извършат богослужения. Интересно е съчетаването им и като местоположение, и като чисто историческо наслагване. По-старият храм, посветен на светите великомъченици Теодор Тирон и Теодор Стратилат, е датиран по надписи, които има върху стенописите от началото на 17 век и е запазен в своята цялост, както като сграда, така и като иконопис в иконостасната част и стенописите почти в своята цялост са много добре съхранени. В близост до него,
през 19 век се построява по-голям храм. Той се казва Сретение Господне. Старата църква Св. Теодор Тирон е нещо уникално. Това, което създателите на този храм са искали и са вложили, когато са го създавали, то продължава да работи и днес. Тоест да просвещава с истините на вярата, да носи духа на нашата православна вяра и традиция и най-вече да бъде един преносител на Христовото благовестие в поредица от толкова векове, в които виждаме, че този храм съществува и се надяваме пък с това отношение на местните хора той да бъде съхраняван и да продължи и занапред да изпълнява тази мисия. Работя около 3 години в храма като екскурзовод. 17 години съм в селото, омъжена съм тук. Работя тази работа с огромно удоволствие в този страхотен храм. Един от отличителните знаци в този храм е тази мраморна плоча, която виждате пред нас на земята. Тя е намерена тук. На плочата изографисан двуглав орел, символ на Византия, а в долната част е изписана годината 1122. Изцялостно стенописът е неканоничен по сегашния канон, като голяма част от цветците са изобразени в цял ръст. Това са стенописи, които на друго място не се срещат, затова имаме много голямо посещение от туристите. Отвън в двора имаме пък кладенче аязмо с лековита вода, който кладенец също е свързан с Самуиловата войска. Водата се ползва от много хора за очите, както от местните хора, така и от туристите. Си сме от село и сме свикнали на село. Я в града, ако ме вразат, си дойде. Цял свет идва тук хора, гости. Заради черквата. Въздух, вода, всичко е най-хубаво тук. Младите са по Англия. 5 човека от моята къща са в Англия. Няма работа. Който иде навънка, изкара 2 лева повече и тук повече няма да работи. Предимно мъжете се занимават със строителство, жените са хотелиерството, камериерки, готвачки. Изцяло, като в селото нямаме доста работни места, пътуваме навън, но не можем да се оплачеме. Смисъл, имаме постоянно автобуси, които се превозваме с тях. Всеки ден идва лекар от 1-2 часа на ден, който е лекуващия на жителите на селото. Аптека, за съжаление, нямаме. Магазини имаме 2-3 в селото за храна. На времето се харесахме с моя съпруг. Той работеше малко в Перник по работи. Запознахме се по движението и харесахме се и ме доведе тук. Моето семейство живеем добре. Занимаваме се с земеделие цял живот. Моя мъж е животновът, откакто сме се събрали да живеем заедно. И днеска имаме ферма с 150 овце. Ай, сина ми за в момента и той се занимава с това. Към 3-4 животновъда има тук в селото. Трима са с овце и двама са с говеда, с крави. За мен е било по всеко време добре. Щом се разбираш в семейството и си имал работа, аз съм бивша учителка. Детска учителка съм била на времето.
началото, когато се развали и това, останах дълги години без работа. Постоянните жители в Добърско са около 600 души. През последните години все повече млади семейства го избират за свой дом, а общите цели ги обединяват. Сега са се заели с нелеката задача детската градина отново да заработи. Кмет съм на селото от 5 месеца, като малко преди история да започнем. Завършил съм в своето висше образование в Югозападен университет Нов Итрилски със специално публична администрация с ясната представа, че един ден искам да стана именно кмет на селото. Живял съм, 7 години съм живял в чужбина, в Германия. От 2012 до 2019 година съм бил нон-стоп в Германия, като съм извършвал най-различни работи, но най-вече съм бил разпределител на стоки. Реших да се върна, може би заради родолюбието си към селото. Не знам дали е заложено в хората или от възпитанието, което родителите ни дават, но за мен Добърско е било една светиня. Добърско е едно най-ценно нещо заедно с семейството на този свят. Аз съм живял, работил съм с немци и съм достигнал, може би, до тяхния менталитет, именно с мисленето да живееш на село, да се използва с всичките блага, които може да ти предостави селото, като чиста храна, чист въздух, спокойствие и да работиш в града. Сега не ми се налага да пътувам, но съм работил в Разлог, в Баня, в Банско съм работил. Като до всяко едно от населени места, които изборих, е около 15-20 минути с кола. Мисля, че това е, може би, и привилегия, защото всички знаем, че са едни задръстани в София. Така че повече са плюсовете, отколкото минусите от това да живееш на сил. Тук създадох семейство. Моята съпруга е родом от тук. Детето ми сега е вече на 2 години. Расте заобиколен от своите роднини. Селото ни е чисто. Чист въздух, чиста храна яде. Всичко, което може да иска един млад родител за своето дете. В селото, разбира се, че има какво да се желае, има какво да се развива и не само селото, като цяло всяко едно населено място в България е добре да гради и да надгражда. Това, което ни липсва наистина за момента е детската градина. Това не е лукс, това е удобство. Макар и малко, разполагаме с необходимия брой деца и е добре в селото да има един живот, започваш от най-малките. Много поддържано е и надявам се и за напред да се развива много напред. Много е по-спокойно, макар че на нас също ни е удобно. Аз също имам две деца, които пътуват всеки ден на училище в Разло. Хората не напускат селото, защото ни е спокойно. Децата има къде да играят. Сега наскоро ни се направи нова площадка. Дай Боже за напред и игрището за по-голямите деца да се възстанови, за да има къде да играят. Добърско беше известно в района, в околията, като най-добрите хора, олицетворение. Това е преминало през различни нива, различни имена, но беше известно като най-задружното селище. Впоследствие, както насякъде, и тук се появиха различни партии, както се казва, които в определен момент имаше разправи. Охладняха отношенията между хората. Но, повтарям, когато е имало проблеми, общоселски проблеми, селото е било единно.
Така беше преди години, когато се борихме да се върне училището в Добърско. Така е и сега, когато пак се борим да се върне детската градина в Добърско, защото аз тогава казах, че едно село без училище и без църква вече не е село, става махала. В Добърско традициите са живи, защото възрастните не само ги пазят, но и предават на младите, които пък със желание се включват във всеки празник и пресъздаването на обичаите. Гордостта на самодейците са водичните песни, които винаги изпълняват акапелно. Казвам се Магдалина Захариева. Много от давна съм в читалището, може би 30 години. И учиме, пееме стари песни, наши песни. Имаме едни специални песни, които се пеят само тук. Това е вид коледуване и се е изпълнявало на празника на селото Водици. Водични. Водични песни, така си се и казва. И пеели са момичета. Тръгват от къща на къща и така прогонват злите духове. Пеели са във всяка къща, като има млада невеста, ли мума, има ученик, има ардженин, има маненко дете и то се пее за всеки по един от семейството. Има песни за всеки член от семейството. Едно село като Добърско, без традиции и без обичай, то няма история, то няма как да съществува без тези неща. Затова работим в тази сфера за запазване, за издирване даже. Търсим още такива. Казваме го много често, изваждаме от старите съндъци на баба и на дядо, изваждаме някоя песен, която не е пята, хумор, който не е играен. Правиме ги тези неща, показваме концерти за населението, правиме на 8 март за Коледа, празник на селото е 6 януари. Танцовата група, с която работи ръководителя Данила Танасов, тя е около 20 деца. На възраст те са от 10 години до 16 години са. Работи се успешно, завоювали сме много златни медали с танците, с нещата, които сега гордея с един танц, който много труд, много средства отне. Но той е под наслов Ябучица род родила, изцяло с добърски старинни песни и хора. Когато го създадахме пенсионерски клуб село Добърско, 2007 година аз бях тогава кмет, нарекахме го Ктитор Хасия, на името на ктитора на старата църква, която е. Сега да не излезе като самохвалство, в момента съм председател на пенсионерския клуб в Добърско, така че искаме да събудиме да има повече живот в него, повече контакти с съседни села, защо не и малки екскурзии, такива по-лекички, с малко, по-малко пътуване, защото възрастните хора не могат да пътуват надалече, примерно във Видин или във Варна да отидем, но в района тук, защото знаеме приказката, опознай родината, за да я обикнеш. За нас е късно вече да я опознаваме, защото сме опознали досега, но все пак да се запознаваме с съседните, с опита на съседните села, които също имат пенсионерски клубове. Ние сме селски хора, през лятото се трудиме, подглеждаме нещо да произведем, защото, както знаете, пенсиите в България не са най-добрите, за да не кажем най-ниските. Гледаме телевизията, вълнуваме се от някои неща, възприемаме други неща, негодуваме за трети неща, но така общо взето минава, преглеждаме пресата,
четеме, препрочитаме някои книги. Аз обичам така да чета стихотворения. И така ни минава денят. С жена ми сме тук, двете ни деца, дъщеря и син имаме, и двамата са в София. И идват да ни видят, да ги видим и така. В планината, ливади, картофи садахме в гората, най-екологичната храна. Сега вече от година на година стесняваме обработваемата земя, за съжаление, но все още гледаме така. Има и градинки и се ориентираме вече към по-малко обработваема земя, защото силите на нас вече не ни стигат. Строежа на една къща си е голямо приключение, трябва да сме честни. Препятствия в такъв смисъл, нали, в истински смисъл не. Просто построихме си къщата. Ние всъщност имахме намерение да си построим къща за пенсиониране, когато се пенсионираме да дойдем да живеем тук, но след това решихме, че по-добре да си живеем тук, да си амортизираме. Аз много обичам да ходя на театър. И близостта с културния център в София, просто това ми липсва, да. Но иначе други неща не. Аз лично работя вкъщи. Такава ми е работата, че от години работя вкъщи. Използвам медиите, за да комуникирам с моите приятели. По-голямата ми част от приятелите живеят извън България или в София, а и също в големи други градове в България, просто ние комуникираме през интернет. И мисля, че благодарение на технологиите вече не е толкова трудно човек да направи крачката и да излезе от големия град и да се премести да живее на село. За мен най-голямото преимущество е това, че моите деца имаха прекрасно детство или имат малкият ни син все още тук. Има прекрасно детство, той се прибира от училище и излиза директно навън да играе. И няма никакви ограничения, никой не го спира. Не се притесняваме, че има голямо движение от коли и някакви опасности за него. И той има просто едно прекрасно свободно детство. Това, което го няма тук, това е постоянната лекарска грижа. Нещо, което в София не е никакъв проблем. Аз съм планински водач екскурзовод. Това означава представител за някакви туроператорски фирми тук в България на свободна практика. И да, с голямо удоволствие приказвам какво го знам за България пред чужди клиенти. Чувствам се много добре, много по-добре, отколко беше за мене в Германия. Представям си го едно европейско селище с хубави пътища, с изградена добра инфраструктура. Искаме да имаме деца тук да тичат, както беше през годините. Искам селото да бъде чисто, не искам да има прекалени застроявания, искам селото да бъде село. Не искам селото да бъде презастрояване от хотели, защото сега в момента може би от някакъв страх. Наблюдаваме у хората, може би в влизане в еврозоната или не знам, наблюдава се един поток от хора, които търсят имоти и къщи в селото, но до този момент няма. В селото няма къщи, които да се продават. Селото ми е влезнало в душата, дето се казва. Селото това е едно семейство, както в семейството човек се държи, обича да го има семейство, така държиме да се развива селото. За мен родното място е нещо много мило, много лична е историята за родното място, защото там, където човек е роден, там е останало и сърцето му.